За първ път искам да кажа едно нещо, най-вероятно ще ви заболи. Аз мразя Ауди. Първата ми кола, където аз си минах изпитите, беше Ауди. Първото, което е Ауди. Уж много стабилна кола, обаче нищо ни не работеше. Смятай, щом инструктора, където ме изпитваше, му се покосиха косите, когато на булевар България фанах и изключих двигателя, само защото спирачките, датчика на спирачките не трябва да изключиш с 60 км в час. Самия автомобил и започна да вика: "О, Боже Господи, какво правиш?" Не знам какви сте тези фенове на Ауди, но все пак малко се замислете. Не че BMW, нали, нещо се различава, но поне изглежда по-добре, не изглежда като сапун. Това ми е лично мое мнение, не ме съдете, но ето ти го тук GTR-а и ето ти го Audi-то. Audi-то не спря да пада. GTR-а си седи. Извинявам се много, аз съм човек, където не разбира от автомобили, никога не се качва в Ферарита, никога не е достигал до Формула 1. И това ми е. Просто Audi-тата се е пати шибаната кончена. Никой не го гледа това видео, така или иначе. Колкото и да се обиждате, и на вас завиева майката.